През последните години нямахме възможност да ходим по конференции, да се събираме на събития и да обменяме опит лице в лице. Това се променя. Има няколко невероятни събития, които предстоят. На част от тях ще присъствам и аз и искам да ви запозная с тях. Но преди това искам да благодаря на хостинг партньора ми Superhosting, които за поредна година подкрепят канала ми и не само, подкрепят и българското WordPress общество, като спонсорират дори и част от събитията, които ще ви разкажа след минутка за тях. На 15-ти тази седмица в София Даниела Христова ще говори за създаването на къстъм WordPress теми и какви са предимствата. Ще оставя линк към всички тези събития, за които сега ще ви спомена в описанието на видеото, за да може да се регистрирате и да участвате. Като събитието на Даниела е част от София WordPress Meetup, организиран от Ники Кръстев, и ще ви бъде изключително полезно, ако вие се занимавате с разработка на плагини и теми. На 16-ти, още на следващия ден тази седмица, в Стара Загора Ники Кръстев ще води една лекция за историята на WordPress, и ако сте хора, които стартират те първа или искат просто да разберат малко повече за платформата, това ще е изключително полезна лекция от моя ментор Ники Кръстев. Аз ще присъствам на това събитие в Стара Загора и ще се радвам да се запозная с всеки един от вас и да обмениме опит, идеи. Въобще очаквам ви на 16-ти в Стара Загора. Ако искате да разберете повече за интеграциите на изкуствения интелект с WordPress, трябва да дойдете на 21-ви в Пловдив, на Пловдивския митъп, където Павел Павлов ще говори по темата. След пускането на ChatGPT съм сигурен, че на всички ви е интересно какво може да направи изкуственият интелект с WordPress, и аз лично нямам търпение да видя лекцията. На 22-ри в София Милен Петрински ще говори за работата с кода, как се качва на сървъра и въобще ще сподели добри практики по тази тема. На 22 април в София ще се проведе WordCamp-а, който чакаме от години, и лично аз съм изключително развълнуван, нямам търпение да се видя с всички хора от бранша и да науча нещо ново и полезно. Обикновено на WordCamp-а това се случва винаги. Най-добрите хора в бранша са лектори. Ще оставя линк в описанието, за да видите повече информация за цялото събитие. Ако смятате, че вие може да допринесете по някакъв начин за WordCamp, може да се регистрирате като контрибютър, да помагате в организацията, можете да станете спонсор на събитието или просто да посетите, за да обмениме опит и да чуем едни много, много полезни лекции. Те се радвам да подкрепите канала ми с един лайк на това видео, да се абонирате за канала, защото това е начинът, по който Google ми помага да развивам съдържанието си. Още веднъж специални благодарности на Superhosting, които ме подкрепят и тази година. Повече за техните услуги може да видите в линка, който ще оставя в описанието. Възползвайте се от моят промокод OLEK10 за 10% отстъпки от техните услуги. Ще се радвам да получа и вашите коментари с предложения за нови видеа в канала ми. Оставете ги като коментар под това видео и ще се видим в следващото. До скоро!